излезе и видя едного митнера на име Леви, който седеше на митницата и му рече: «Барви след мене!» И той, като остави всичко, стана и тръгна след него. И приготви за него Леви у дома си голяма гощавка, и там имаше много митари и други, които седяха на трапезата с тях. А книжниците и фарисеите роптаяха и казваха на учениците му: «Защо ядете и пиете с митари и грешници?» А Исус им отговори и рече: «Здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници и към покаяни.» А те му рекоха: «Защо учениците Иоанови постят често и молитви правят, както и фарисейските, а твоите ядат и пият?» Той им рече: «Нима може накара сватбарите да постят, когато с тях е младоженецът? Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава през ония дни ще постят.» При това им каза прича: «Никой не пришива на вехта дреха кръпка от нова дреха, инак и новата ще раздере, и на старата не ще прилича кръпка от новата. И никой не налива ново вино в вехти мехове, инак новото вино ще спука меховете и само ще изтече, и мяховете ще се изхабят. Но ново вино наливат, но ново вино трябва да се налива в нови мяхове. Тогава ще се запази едното и другото. И никой, откак пие старо вино, не ще поиска веднага ново, понеже казва: старото е по-добро.» Така, може да се. Исус призовава митъра Леви за свой ученик. Леви дава вечера честна негов учител, където са събрани фарисеи, книжници, роптаят и ходят и обикалят, където Исус влиза, и казват на ученици: «Защо ядете и пиете с митъри и с грешници?» Когато те се имаха за най-праведните, какво представлява фарисейския клас? Исус каза на учениците си: «Преди всичко се пазете от фарисейския клас.» Преди всичко. Това е най-страшното, най-страшната болест на християни. Коя е тя? Ние сме най-праведни. Ние сме по-праведни от другите. Никой човек не може да каже с друг, че е по-праведен от другите. Защото за себе си знае много повече грехове, отколкото за който е друг човек. Ние може да чуем и да говорим: «Е, он е убиец, той е такъв, той е такъв.» Ама не можем да докажем. Даже органите на правосъдието често пъти правят грешки, осъдат го някой, че е голям убиец, а то се оказало, че е християнин или че е някакъв порядъчен човек. И после, след време, го реабилитират и казват: «Еми, грешка.» Аз съм свидетел, един затворник, Долон Камарци, беше излезнал от затвора, той беше убил. Скарали се там ловците и това с пушката го гръмва и го убива. 15 години е живял в затвор. И казва, там имаше хора, които лежи в затвора, вика, 5-10 години, и идва съобщение: съдебна грешка, освобождаваща. И станало е съдебна грешка и човека го освобождава от затвора. И викам: «Нема ли някаква реабилитация?» «Еква реабилитация?» И по телевизията съобщиха за един случай в Америка, където осъдили някакъв мъж, че е убил жена си, го съдили на 20 години затвор. И той лежал 15 години.
И тогава истинският убиец се изповяда, отива пред съда и казва, аз съм убиеца на жената. Той не е убил жената. Разказваха го по телевизия. И на този, който е лежал 15 години, му дадаха, не помна колко беше, но около 600 хиляди долара обезщетени. Кога ще стане това в България? Защото несправедливо е бил наказан. Само че четем свети Ефрем Сирен, че и той казал, Господи, несправедливо съм осъден, не съм взимал никакви овце. Обаче Бог му казва, справедливо си осъдил, защото си виновен там за една крава. Овцете е верно, не си взимал овце. Затова не знам и той американец за не извършил някакво друго убийство и да се го карали в затвора. И така. Но тук обикалят фарисеите и търсят да се хванат за нещо. Кой в същата глава, кой има право да прощава грехове, освен един Бог? Така е. Обаче, има ли Исус право да прощава грехове? Има. А ние молим молитва на Исус, Господи Исус, се прости греховете. Или казваме, Боже, прости греховете. И нямаме предвид Исус Христос, че Той може да ни прости. Верно е, Бог прощава греховете. Така и тук го дебнат и казват, ядете с вашия учител, ядете с грешници и митари, и нас може да ни обвиняват, че ние също може да бъдем на трапеза. Има такива предицатни християни, които казват, че ако някой седне и яде на неверващи на трапезата, то е в голямо отстъпление и голем грех. Има такива крайни борисови и тинчевисти, които не се поздравяват, нали, поканихме да се молят за един болен, който лежеше, един човек, че там лежи. И аз като не знах, те са наредили, родините му и казвам, слава на Бога, те мълчат, подавам си ръцете, добър ден и добър вечер, те си дърпат. И тогава ми обясни сина му, казва, ние не се поздравяваме с никакви други човеки, освен от нашето общество. Ако си тенчевиш, нали, поздравяват. Ако не си, не те поздравяват. Какво е това? Фарисейски хват. Ако си православен, ще се поздравя. Ако си католик, не, няма. Какво е това? А Исус каза, ако поздравявате само тия, които вас поздравяват, какво толкова прави? Какво правите? Нищо ли? А си мислите, че прави. Има някои хора, които да не ги поздравявам. Апостол Йоан казва, ако някой човек е антихрист, разбере, че той антихрист и хули Бога, и ругае Бога, псува Бога, не го пуска и в къщата си и не го поздравяй, за да не стане съучастник в делата. Но ако той е християнин, защо да го поздравяй? И ние сме се научили сега, и българите не се поздравяват. Аз където съм ходил по чужбина, където отидеш пред приятели, влизаш, хората се поздравяват, срещат ме. Отивам на разходка на Панталей, бех на гости в Лион. Той живее така до един хълм, една гора, вътре алей. И аз вървам по алеята на разходка и ме срещат деца, ученици, старци. И кой както ме среща, бонжур, мошио, бонжур, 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 бонжур. И накрая една мадама, така красавица, бонжур, аз си към бонжур, отговарям. И тя като почнаха ми говори, като картечница, нещо ми, може жената ми благовества, да е да знам какво е говорила. И аз накрая казвам, чу не парле, па франце мадам. С
съжалявам. И тя, и си 13 зъби. Не знам, нали, но хората се поздравяват. Така ние сме отчуждени и тук в България е било също. В България е било също, хората се поздравявали, като се срещнат, познати, не познават, добър ден. Нали? Дори два пъти да те срещнат, пак те поздравяват. Кое? Два пъти да те срещнат, пак те поздравяват. Пак се поздравяват. Да, германци, аз съм бил свидетел. Сваля ти шапките и гутен так. Не, не ми сваля шапката, вика гутен так. Гутен так, с уважение, сваля си шапката, пелехте уважение. Нали? Аз където съм ходил в Германия също, като влизам некъде и те идват при мене, сваля си шапките и гутен так, добър ден. Така че, ние имаме право да поздравяваме хората и е редно да ги поздравяваме и да ги благославяме. Ние си мислим, че това няма никакво значение. Обаче има значение да кажеш Бог да те благослови. Бог да те благослови, но от сърце да го кажеш. Защото има и такива, дето и нали, някой говори за вярата, да види го едо се върху. Господа те благослови, ага, така като, с гняв. Като проклятие. С гняв, не може с гняв. От сърце трябва да стане. А Исус им отговори и рече: кои имат нужда от лекар? Болните. Болните имат нужда от лекар, а не здравите. И грешници към покаяние. И не съм дошъл да призова праведници, а грешните на покаяние. И веднага го нападнаха и защо Йоановите ученици постят и принасят молитви и често се молят, както и фарисеите, а твоите ядат и пият. Какви ученици са? А той му отговори: можете ли да накарате сватбарите да постят, когато с тях е младоженец? Може ли да отидеш на сватба и да кажеш: съжалявам, аз днес съм в пост и съм само на течност и само на вода. Защо си дошъл на сватба, като си в пост? Нали? Не става, не може. Но ще дойдат дни, когато ще му отнемат младоженеца и тогава ще постят. Това означава, че ще постим. Защото някой казва, трябва ли да постим? Ето. Тук казва, че когато отнемат младоженеца, когато Исус си отиде, християните трябва да постят. А и в 7 глава Матея казва, а когато постите, значи ще постим. Значи за християните е задължително постът. Когато постите, какво трябва да правим, когато постим? Никой да не знае. Да се измиеме, да се изкъпеме, да се облечем чисти дрехи, да помаже, казва, лицето си. Така че все едно отиваш някъде на някакъв прием при някакъв високо поставена личност. И никой да не знае за това. Защото Бог като знае, той ще ви въздаде наяве и радостта ще бъде пълна. Имаше един монах Данчо, който отидахме му на гости, Перник. И като стана там към 5 часа ли вече, и той казва: братя, аз имам правило, трябва да се изкъпа, да се обръсна, да се преоблеча с нови дрехи и в 6 часа заставам на молитва. Затова извинявайте, ще трябва да ми освободите. Всяка вечер
се преоблича, застава пред Бога в чисти дрехи, окъпан, пръснат, като пред... със съзнанието, че стои пред високо поставения Господ Исус Христос. А и ние да си признаеме, нали, че ако трябва да отидем утре при патриарха да... или при президента, няма да отидаме небръснати, неизкъпани, но ще гледаме да се поискъпаме. И така пред президент, пред високо поставен. А камо ли пред Бога? Един ден през нощта станах да се моля, обаче станах по пижама. Легна да спа и сънувам, че чувам глас. Защо си застанал така на молитва? Даваш ли сметка пред кого стоиш? До тогава не смея по пижама да се моля. Макар че съм се молил, легнал. Дали, както си лежа и викам, Господи, ми студено, ми аре, така ще се помоля. И моля си и седнал. Един ден не се събрали в нас, ама така голема компания. Говорихме два часа, говорихме и накрая. Викам, аре сега да се помолим. Седнали сме и се молим. И телефона ми звъни. И го маз телефона. Брат Петре, обаждаме ти се от Пловдив. Ние сега бехме на молитва. И сега Святия Дух каза на една сестра. Обадете се веднага на Петър Велев и му кажете, така говори Господ, не благоволявам да се молите седна. Ели прави, ели на колене. И ние си изправихме всички. Всички бехме наседнали от масата. Господи, благослови ни. Трябва да се научим с благоговение да стоим пред Бога и с благоприличие и благовеление. И тук няколко думи за старото вино. Защо не се сипа старо вино, ново вино? Защото първо ще се спукат мековете, но ще стане и друго нещо. Новото вино ще се пресече и ще стане новоцет. Меховете трябва да бъдат чисти. Старите мехове, нали, не са много чисти. И символа на виното е новото Христово учение, новото Евангелие, което е символ също така и на Святия Дух. Даде си вино нещо в събота за некои. Да, за една сестра беше бутилка вино. Да. Някаква сестра. За Калинк вино. Ами трябва да приеме новото вино. Трябва да приеме новото вино, да приеме Святия Дух, а не старите наредби и символи, които са символи за вярата, докато тия символи в Стария Завет, Новия Завет са действително се съществуват. И така това ново вино трябва да го приемеме, това ново учение. Ако държиме някакво старо и стари наредби и старо учение и дойде това ново откровение, ние не го приемаме, защото сме свикнали с старите неща. Много често Господ иска да говори на някой човек, иска да говори на някоя църква, но църквата не го приема. Защо? Защото чита, че това, което е старото, е по-важно. И аз не че имам нещо против адвентните християни, но отивам. Имаше едно откровение, Димитър Мишев беше болен от рак. И се молихме в едно събрание и там това събрание се каза, даде се откровение, ако всички деноминации в България се помолят за този човек, той ще бъде изцелен. Ако една деноминация не се съкли и се моли, той ще си премине.
И аз тръгнах при православите. Се молите? Да. Ако се намерят хора от всички религии, методисти, се молите? Да. Конгрешани? Да. Педесятни? Да. Баптисти? Да. Отидахме в Адвентната църква и пастирите ми отговарят. Ние не можем да се молим за този човек, защото може да е враг на Адвентното учение. Викам, дори да е враг, Исус казва, молете се за враговете си. И той ми отговори. Това, което Исус Христос е казал, е много благородно. Тук ви го говоря в Божия храм. Това съм чул, това ви. Това е много благородно, което Исус е казал, да се молим и за враговете. Обаче нашия устав на Адвентната църква не ни разрешава да се молим за други християни от други деноминации. А защо не им разрешава? Защото в техното учение, нали, те проповядват, че католическата църква е Изавел, а другите евангелските църкви са нейните деца, която е една лъжа. И ние трябва тия лъжи да ги разкриваме и да ги изобличаваме, не да замазваме скали. Ама да, добре, ме нищо, да е, вие си вярвайте, а ние така. Много е важно какво вярваме. Аз не мога да приема и отхвърлям тая лъжа на Адвентната църква, че католическата църква е Изавел и че всички останали деноминации са децата на Изавел. Това е клевета против християнския свят. Това е клевета. И затова не мога да я приема. И този човек казва, не може да се моли. Този човек премина, но си той Бог е знаел, защото той беше казал на Димитър Куличев, моля се за мен, за моите изцерени, обаче аз и се моля. Господи, приеми си ме, стига ми толкова живот, достатъчно ми. И аз имах един сън да отида на Първа Евангелска и да седна на първия ред от дясно. Седнах на първия ред от дясно и по време на службата, неделя беше, така главата ми се завърта, без моята воля и аз гледам там на подиум и чувам. Утре тялото на Димитър Мишев ще бъде тук на подиум. И аз казах, Господи да ми бъде. Обаче на този ден той почина. След това го сънувах, че той е застанал пред амвона, нежно бели дрехи и облечен като с воал. И той воал е толкова дълъг, че едно момче го носи и го държи чак до вратата на Конгрешанската църква. Това беше съня. Казвам го на сестрите му и те казват, сега може да ви кажа, може да го кажем, защото той вече се е превинал. Брат ни взема едно кръгло сираче и се грееше за него. Отгледа го, нали, възпита го, завърши висше образование, това уче. Помогна му, намери си работа, помогна му, направи му такъв апартамент. Ожени се е това момче и той му казва, свободен си, аз съм до тук. Не го осиновял, нали? Просто се гривиш за това дете, никой не знаеш. Какво означава това боал? Праведните дела на светите. Ама той не е пересятен, ама той е конгрешанин. Ама може да е конгрешанин, може да е къвщеден. Господ знае делата му, какви са след него. Какви са след него? И затова ще видим какво сме направили в съдния ден. Аз като дете имаше такива приказки, тогава такива приказки, имаше такива в учебници и такива приказки. Едно дете, т.е. един
човек отишъл в Адам и църквата се моли за него. Примерът е, църквата се моли, Господи спаси душата на този човек. Той от нашето село, той беше много добър човек. Спаси душата. Роднините дават там 40 литургии в манастира и там се молят за спасение на душата. Бог чува молитвите и праща един ангел, иди в Ада да го извадиш от Ада. И го попитай какво добро е сторил докато е бил на тая земя, за да може да го извада от Ада. И той отива и го пита. Аз съм ангел Господен и съм пратен да ти извада от Ада, но ти трябва да си спомниш някакво добро, който си направил, за да се хвана за него с това добро и да ти извади. Той мислил, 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 не може да сети за никакво добро. И накрая казал, абе, спомням си, вика, един ден, като пътувах там и седнах, то е едно село, да си хапна малко, обелих, вика, обелката на салама, дето ядех салам и хлеб, и едно болно куче там лежеше и аз го дадох салама на това болно куче. И ангел му казал, ето, направил си едно благодеяние на едно болно куче. И намерили една зима ангела, една такава обелка от салама и казва, хващай се, за да може да ти измъкна. Душата му е лека, да не е като нас на 80 кила или 100. Хваща се той за обелката, дига ангела душата му, изважда го от Ада и малко преди да го извади, обелката се къса, той пада и отива пак в Ада. Разбирате ли каква е тая приказка? Това в първи клас са ни ги чели такива приказки. Да не бъдем стиснати, да не бъдем такива скъперници, а да бъдем благотворители, да може да подаваме, да дадеме нещо. Исус го казва, спечелете си, приятели, от неправедното богатство. Това богатство, което ние го имаме, е неправедно. Който каже, че мой аз 100% богатството е правилно, той лъжи. Специално па за нас българите. Нали, нема нещо да не сме вземали от държавата или да приватизираме и сега тия приватизатори, па да не говориме кому. И така, нека бъдеме от тия, които ще постят и ще вършат благодеяния, но такива каквито не като тия благодеяния на книжниците и фарисеите, които си въобразяваха, че са по-праведни от тях. Не знам дали небето е пълно с фарисеи и с книжници или е точно обратно. И така ще постиме, и сега е пост, това, че ние си се облажваме. Ми, ето това, вика едно шоколадче, някой знае какво, или нещо друго. Или, но се опитайте да постите, нали, аз съм постил, като не съм знал, че в правилата, нали, там в решенията на Вселенски събори, има правило да не се пости в неделя, а в неделя да се празнува, да се тържествува, докато или на Великден, да не се пости. Даже в правилника там е до 12 часа, може да постим в събота. Не до 12, до 3 часа, след като мине литургията. И след това не трябва да се пости и той, който пости на Великден, оскърбява Бога. Защото точно на Възкресение Христово трябва да се радваме. И затова са направени тия козунаци, яйца и други яденета, да веднага след службата да отговеваме, как се казва там, и да празнуваме. Бог иска да празнува.
Докато сатанистите не искат да празнуват на Рождество Христово, не искат да празнуват на Възкресение Христово. Гледах едно предаване, Георги Марков, той е правист, такъв е там, адвокат ли е, какъв е, казва, че доколко е верно. Вика, има съобщение от Брюксел, иска да ни забранят да празнуваме Рождество Христово. Може да се кръстува Коледа, но да не се празнува Рождество Христово. Ще стане ли? Ма няма да стане. Те могат да си пишат какво си искат. Няма да стане. А християните трябва да го празнуват. Но църквата се е слела с това Коледата и ги е заменила. Нали, ние християните си празнуват Рождество Христово, обаче невярващите, те честита Коледа, нали, айде, българска Коледа, която е българска Коледа? Ама каже ли някой от тази българска Коледа, казва ли честито Рождество Христово? Не. Никой. Да не го вярвам. Затова ние няма да участваме в българската Коледа, а ще участваме в Рождество Христово. Добре, да се молиме, защото... Един въпрос, който не е въпрос с темата. Един въпрос. Да, по темата. А, не е по темата, не. Йоановото кръщение символ ли е или е нещо друго? Защото вчера един пастир в нашата църква методистката каза, че Йоновото кръщение е символ и аз малко се смутих. Ама не може, то е действие, как ще е символ? Затова се смутих и искам да питам. Символа е кръста. Той символизира Христовото разпятие. Все едно е да ти пита, Христовото разпятие е символ ли? Да. Христовото разпятие на Голгота, Христос е разпънал, обаче това е символ. Но Исус Христос, като беше разпънат, това беше ли символ? Кръщаването беше ли символ? Може да има някакво, не знам, може да има някакъв символ на Йоановото кръщение, но самото кръщение не може да бъде символ. Може ли Рождество Христово да бъде символ? Може на Рождество Христово да има някакъв символ. Звездата, нали? Да. Там, ама самото Рождество не може да бъде символ. Така че бъркал е, брат на пастор. Или бъркал е да го прави нарочно. Йоановото кръщение. Ами при положение, че казват, че причастието е символ. А, да. Щом хляба е символ, щом виното е символ, няма символ. Това е тяло Христово, ама то е тяло Христово, ама е символ. И даже слушах и то при Благовест Белех проповедник, някакъв проповедник от Ирландия или откъде ли. Ами казва ония християни, които коленичат по време на причастието, коленичат и се молят, вика, и се кланят на по време на Господната трапеза и твърдат, че това е тяло Христово и кръв Христово, те вика се идолопоклонници. Той отива на някъде. Той си отива. Ама той е обратно. Ония, които казват, че са символи, значи те се кланят на идоли, на идолопоклонници. Макар че и те не са идоли, защото дори символи да са, те са символи на кръвта и тялото на Исус, а не са други богове и не са идоли. Нито тялото Христово, нито кръвта, нито символа на тялото, нито символа не са идоли. Идоли са такива учители, които учат тия фалшиви учения. Ние трябва да знаем, че ония, които говорят, че това са символи, действително си изопачават думите на Исус. Да. И са еретици. Да. Защо? Защото Исус каза,
Това е моето тяло, което за вас се разчупва. Вземете и яжте всички. А тега, това не е Христовото тяло. Това е символ. Какво значи това? Изкарват Исус Христос лъжет. Изкарват Исус Христос лъжет. И го отамболят и излизат. Това са символи, не са символи. Искам и друго да ви кажа. Сега забелязах, като четех там решенията на Вселенските събори. Има решение на Вселенския събор да не се раздават виното в други чашки, освен в потира. Защото е имало царе, разни други господари, които са идвали с едни златни чашки. И с тези чашки си взимали от чашата и си пиели. И сега на мен от Америка ми изпратиха едни чашки, такива малки, един брат Методи, за да може, вика, вие да си правите причастието с малки чашки, а тия чашки го правят 50-те и конгресаните. И мормоните ги правят. И мормоните. И после тия чашки, в които е била кръвта на Исус, се измиват чашките и се сипват в канализацията. Дават ли смет какво правят тия хора? А тая чаша, от която пият всички, в православната църква има в олтара един отвор, там отстрани, и в този отвор има канализация до земята, да не се тъпче това, което се мие после и се измие. Първо свещениците го измият вода и го изпиват. И после се измие и се сипва там. А тия чашки ги мият сега и ги сипват в канализация. А тия, които ние пиме, Теменушки ги измива с вода и водата сипва в цвете. В цветята да не се тъпче. Да не падне капка. Така че това също отклонение от, може и да не знаят пастирите, но там е писано, да не се раздава причастие с златни чашки и с разни чашки, а да се пие от така, както е наредено. Кажи, Страги, а които са пили... Аз искам да благодаря на Бога, днеска бях в Калфланд на пазар и по едно време търся си очилата, търся и не мога да ги намеря. Излезах от магазина там, оставих си багажа в клетките и се върнах. Молих се, много си молих. Викам, Господи, давай ми умирането, мъдрост, моля ти, не искам да забравям. И минах на местата, където съм била и слава на Бога, намерих си ли. Намерих. Там, където съм ви оставила. Благодаря на Бога. Ами слава Бога. Но е добре, когато нещо да губите или не се сеща, молете се, Господи, да пази го, или Господи, помогни го да го намеря. Ами добре да се изправим и да се молим, ако има некога. За хората от дома да се помолим. Кое? За хората от домния дом там. А, от домния дом, да. И служителите също. И за Господи, слава да бъде името Ти, молим Те да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да ни спасиш. Ние Те молим и за тия деца и възрасти, които са по най-различни домове за сираци, домове за психично болни, домове за инвалиди, домове за пенсионери. Господи, милост за тия измъчени души. Молим Те за служителите по тия домове и Те молим специално за този дом в Карловско, където има много мъже и жени, които са с отделни физически и психически проблеми. Молим Те и за тях, молим Те и за там персонала, да им даде сили, търпение, любов към болните. Съчувствие, състрадание и всички ония, които са по психиатричните болници. Господи,
смили се, защото той народ целия в рани, поради отстъпление от вярата, поради отстъпление от Твоите заповеди, поради това, че не приеха извора на живота, отвърлиха източника на живата вода. И както Израел, пророк Еремия, пророкува, изкопаха си спукани водоеми, които не държат вода. Така в много отношения, дори в църквите в България, се забравя Евангелието, не се споменава Господ Исус Христос, а се величаят човеци, които в действителност са такива водоеми. Ние те молиме, Господи, да ни опазиш, да не последваме примера на Израел, защото знаеме какво беше наказанието му. По някои изчисления са избити около 20 милиона евреи по целия свят в продължение на тия 2000 години. Ние те молиме, Господи, събуди, той е наш български народ, да погледнат, да потърсят животворящия източник, източника на живата вода. Ето ти, казваш, който е гладен да дойде да пие, и аз ще му дам жива вода, и той ще стане извор на живот вечен. Ние те молиме, Господи, сега да ни дадеш да пиеме от истинската живата вода на Евангелието, това, което четем. И да ни направиш извори на жива вода за други човеци, да занесем това Евангелие на други човеци. Молим те, Господи, за нашите управници през тия дни. Ти да ги помилваш, да ги привлечеш към себе си и да им дадеш смелост публично да изповядат вяра във Рождество Христово. Молим те за Валери, който е опериран от рак на панкреаса. Бог да го помилва, да прости греховете му и да го изцери напълно за Божия прослава. Молим те за Красимира, Бог да я освободи от алкохола, цигарите и депресията, да я привлече към себе си. Молим те за Доротея, да я освободи Господ от цигарите. Бог да ги благослови, да вървят в Неговите пътища за Негова прослава и за тяхно спасение. Господи, молим те за ония болни, които са много притеснени и измъчени, за Кристина на сестра Розалия, развържи от бесовете и помогни да идва и на църква. Молим те и за Деси, развържи от твоя демон пакослив. Молим те за Любовила, мир и радост дай в душата и цария. Молим те за всеки един от нас сега. Молим те, Исусе Христе, Сине Божий, с Твоята прободена ръка, докосни се до нас и нека да изтече сила от Тебе за телата ни за изцерение, както онази жена вярваше, че ако се докосне до дрехата ти, ти ще изцериш и ти усети, че изтече сила от Тебе за изцерението й. И тя беше изцерена. И затова от Твоята ръка, от прободената Ти ръка да изтече и да дойде сила за изцерение върху всеки един от нас. С
слава да бъде името Ти, и цари душите ни, и цари телата ни, Господи. Чрез Твоята кръв ни пораси и очисти от всяка неправда, беззаконие. Молиме Те и каквото и престъпление да сме извършили, или грах, или неправда, или порок, очисти ни чрез Твоята кръв и нека в Твоята рана на тая ръка, която е наранена заради мен и моите брати и сестрите, изтече сила и царение, здраве и спасение на всеки един от нас. Помилвай ни, Господи, и цари, и премахни, унищожи грипните бактерии, демона на грипа в името на Исус да не се докосва до домовете на християните. Молим Те, Господи, благослови, опази домовете ни, благослови близките ни, роднините ни. Сине, да ви усмили се на Твоя народ. Помилвай българския народ и през тези рождествени дни помогни ни, Господи, повечко, в повече време да стоим и да плачеме за тия наши загиващи сънародници. И уния, които са по целия свят, им помогни да те намерят теб. Амин. Там да те намерят, ако са отишли разколебани християни, да дойдат утвърдени християни. Смили се и помилвай ни. Молим Те, Господи, и за сестра Камелия, измъчвана от такъв дух. Молим Те за сестра Кристина и Емилия, и две сестрички, обладани от шизофрения. Развържи, отвори път за освобождението и царението им. Помилвай родителите им, Николай и Теменушка, и сили им давай, Господи. Сине Давидов, мили се за Калинка и цари от лепкивията. Мили се за Евелина и нейния син Димитър, който бил не е там в този дом. Укроти духа му, за да могат да преживеят и те там през зимата, за да не ги изпадат. Молиме Те за тия, които са без квартири. Благодарим и Ти, че има такива общежития в България, поне през нощта да бъдат на топло. Молиме Те, Господи, да вложи сърцата на управниците, да има повече такива общежития. И тогава Ти ще благослови страната ни, когато от тая страна се грижи за немощните, за болните, за безимотните, безпризорните. Господи, смили се за тия, които са страдащи, болни, немощни. Бъди с нас през тия дни, да се радваме заедно с всички християни. И ни надари с по-отворени, широки сърца да проявяваме Твоята любов към повече народ, към повече хора. Освети домовете ни, Господи. Освети домовете ни, Те молим за тия сестри, Мария, другата Мария, които имат смущения от нечестиви духове. Молим Те и за сестра Мария, която има проблем с крака и цери крака й. Премахни болката в крака й, Господи, помилвай. Слава да бъде името Ти. Милост за Антоанет, Господи, укрепи здравето му, силите му, пази го в Германия, сили му дай. Да спестява и да плати, Господи, заемите си, за да живее в мир и радост. Господи, благослови Валентин. Господи,
пади с Валерий в Германия и с целия му дом и с трите им деца. Молим те, Господи, за Лора и цари кръвта й, и цари сърцето й, и цари кръвта й, Господи, и помилва я, прости греховете и цари тялото. Молим те за Кирил, Господи, развържи го от това демон на хазарта, благослови. И всички твои люди, вързани от различни бесове, какъвто е и Сюлейман, и брат му, турците, развързи ги от духа на хазарта. Бъди със всеки един от нас, помилвай ни, прости греховете ни, молиме те, Господи, бъди милостив към всички нас, моля те за брат Иван, за целия му дом, за съпругата му, за сина му, за Господи, там Шурия му, помилвай ги, смили се за тях, за дъщеря му, покажи милост, спаси душите им и цари ги, молим те за Божидар, брат Божидар, укрепай здравето, силите му, води го, пази го, милост за Димитър, Господи, смили се за него. Ето стоиме сега пред Тебе и Те молим и мини от глава на глава. От сърце на сърце, с Твоята прободна ръка, помилвай ни, Господи, и цари ни, Господи. Освободи ни, Господи, спаси ни, Господи. И сега всички заедно желаем да се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, Отче Свати и Правени, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъспорен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме, на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.
Брат Павко, прощавай, че създадох проблем да си говорим на висок тон. Сърце ми е да ти дам ето тук един-два стих от Божието Слово. То беше и за мен. Брат, я се не, прощавай и на теб, който съм грешил, да сърце ми е да ти дам няколко стих от Божието Слово. Брат Петър, прощай, който съм се грешил на тебе. Да ми давай си ли Господа на тея досма. Така че не се занимайте с тези работи и нас не ни занимава. Тук в църквата не внася този светски дух. Ще ходиме да манифестираме. Нема те работа. Там ще ви хване светския дух. Ето аз съм такъв потърпевш и Господ един ден ще ми държи смерт. Защото минавам по край Народното събрание, аз не знам откъде на църква ли съм бил. Минах там. Покрай Александър Невски, долу той било 3 март, викат крещът и аз слезнах надолу, отидах, измесех се из народа и народа крещи. Желев Желев е Ченге, агент на КГБ. И аз заедно с народа. Отначало то те хваща, то е дух това. Скачат около мене, Желев Желев, че и аз почнах. И по едно време проклета Желев и се опомни. Викам, ааа, тук ме нема. Айде, тръгвам. Ти през нощта се рува. Че е настанал страшния съд, мен не съдат и съдята казва. Отвори едни книги и пише. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал, че Желев е Ченге, агент на КГБ. Записано е в тази книга. Това, което ти пишеш, се пише сега в книгата. Христо Христо на тази дата е писал на Бойко Борисов. Господин Бойко Борисов, там има една икона и Исус ще отговаряш пред него, така, така и така. Каквото пишеш, да знай, че се записва. Нали? И ти ще кажеш, ето Господи, аз съм който ли казах, това Бойко не се оправи. Искам само да кажа, че миналата година около октомври, каза, брат Христо, не дей да внашат светски дух. И от тогава аз вече не се занимавам с тях. Само се мола, първо Тимотея, втора глава, Господи, поди им покрай, нищо повече. И тази черна черга, мола Господ да ми прости и да ме махнете. Не дай си да се махнете. Имах един брат, той повярва. И той пишеше, викам ти, с какво се занимаваш? Всеки ден пише за Народното събрание писма, пише за Министерството, пише по цял ден, пише. И вика, повикам, оправиха ли работа това, тия дето пише. Ами вика, само се ядосам. Само се ядосам и той беше една приятелка там, съседния бой живееше. Само се нервирам. Абе, не ми обръщаме, никой не ми обръща внимание. Викам, абе, какво стана това приятел тук, където пише писма против Народното събрание, против цара, то беше по време, когато беше това, Симеон. Срещу него пише писма против него, може да е най-лошия. Но той е глава, министър-председател на България. И не можеш ти да го плюеш, защото е началник на този народ. Аз не съм монархист, нито съм негов поклон. Обаче той е власт и зад тая власт стои един архангел, български архангел, и ти като го пиеш него, той архангел ще отиде срещу тек. И питам тая жена, какво стана с това приятел? Умре от инфаркт. Притеснева се, писа и умре от инфаркт. И оправи ли България? Нищо не оправи. Нищо не бъде. Аз за това ви казвам, нали, понеже става повод, брат Христо казва това нещо. Не се занимайте с тия работа. Не се занимайте. Имам човек познат в Страсбург, който приема оплакване на българите в Страсбург. Работи там, в посолство. И там тия оплаквания идват, вика,
и аз ги слагам в един шкаф, като той е тук, където ви говоря, и те там трябва да постоят поне 5-6 месеци и след това ги преглеждаме, прехвърляме и някои пускаме по един, по два, да могат да минат през Страсбург и да се чуе по медиите, че ето е ти, кой си изпечели телото в Страсбург. Казва ви една тайна, човека ми казва това право. А християни ли? А? Християни ли? Християни ли? Къде е християни? Много тежка служба има. Така е, всеки трябва да постъпи при тия избори според убеждението, а не според агитацията. Не мога да гласувам аз за човек, който е и в градите, и е атеист, и антихрист, и е комунист, защото на техните там митинги те обикновено заявяват без Бог и без Господар ще направим България рай. И като дойдат на власт, я правят на ад. И затова всеки да се отговаря. Никога не агитирам да гласувам против или за. Аз няма да гласувам за тия управници, които превръщат България в ад и докарват България до национална катастрофа. А тия, които гласуват, имаме предупреждения пред изборите, който гласува за БСП, да се сърди на себе си. И аз знам, че тия хора, които не оздравяват сега, те са гласували за БСП. Ама аз не мога да има. И всеки ден идват да се молим и няма да бъдат. Защото са предупредени, който гласуват за тях да се сърдят на себе си. Защо? Защото са станали съучастници в духа на Антихриста и са се поклонили на духа на Антихриста. Много хора си мислят, че поклонение на Антихриста ще дойде, нали, тук пред Народното събрание или пред Александър Невски един човек и ние трябва да ходим там да му се поклоним. Или ще ни слага тук печати, на който пише аз съм слуга на Антихриста. Не е така. В момента хиляди милиони хора се кланят на Антихриста. Кланят се на Антихриста, когато знаят, че един управник или един ръководител или един богохулник, нали, те кара, нали, да се съгласиш с него, да се съгласиш да предаваш християните по църквите, да вършиш някакви подобни дела, които са противни на църквата и ти се подпишеш, ти се поклонил на Антихриста. Всички тия клирици, да ги наречеме, или пастири, или дякони, които са се подписали в Държавна сигурност, че ще предават християните, да. Те са поклонени на Антихриста. Няма нужда да идва сега някой Антихрист от некъде от Америка да му се поклонят или от Москва. Те са поклонени, те предават хората. И изпълняват неговите наредби. Да. Ще отиде в църквата, ето, дали той е Петко Бачвар. Става член на партията, кандидат член на партията. И му казва, приятелява се с Петър Велев, ходи с него, слушаш го какво говори, къде ходи, записва се всичко, в един тефтер и минуваше тефтера. Тук на партията да знае ние къде той ходи и какво говори. И Господ ми открива, кажи на Петко, че се е поклонил на духа на Антихриста и служи на Антихристи и ако не спре, ще умре и ще отиде на вечни мъки. Макар че е християнин и ходи на църква и пее хора и е, нали, на Бачо Киро беше активист. И той казва, вярно е. Приехаме за кандидат след на партията, и ми поставиха партийно поръчение. Ще си сприятели с Петър Велев, ще ходиш с него, всичко ще записваш, какво говори, къде ходи, нали, той ги събира от дома си, там си ходиш и всичко не докладваш. И аз му казвам и той каза, че е верно. От тогава минаха, може би, 30-40 години. Той е един от тия тримата, които съм го писал в мирния договор. Нали, което искате някой да го махнете. Това да не се говори за това предупреждение.
идва на Божия. Той се е се образил. Абе, в мирния договор има един, дето, нали, така и така, небето ги осъжда на смърт. Ама той го живее. Обаче аз съм жив. Аз не съм той, дето е в мирния договор. Ти, защото ти призна, че е истина и си жив. Ние двамата казаха, че не е верно и само след половин месец си заминаха и двамата. Като казаха, че не е верно. Защото като говори Господ нещо и той, който каза това не е вярно, той каза на Бога, Боже, ти си лъжец. И Бог няма да позволи на едно човече да направи Бога лъжец, за да веднага го ликвидира. И това става. Така че ние праве, че трябва да имаме патрико позиция, а нашата позиция трябва да бъде Евангелие. С Евангелието ли вършат тия работи или против Евангелие? Сега трябва да имаме позиция. Тя иска тук да правят гей паради. Еми да, ама ето управниците гласуват, че може да се правят гей паради, иначе пък, нали пък, нарушаваме правата на личността. Те могат да правят какво имат права да демонстрират. Когато се пита един християнин какво, твоето мнение, моето мнение е, че това е смъртен грех. Хората, които вършат тия грехове, заслужават смърт и ще горят в ада, ако не се покаят. Трябва да имаш позиция и да го кажеш. И да го кажеш. Да го кажеш това, което е тие, които го рекламират, тие, които го рекламират, са съучастници. Еми, те са съучастници. Те стават съучастници. Какво да правим с такива хора? Да се покаят. Да се покаят. Ама не могат. Ако не могат, да викат, идат при Бога и да викат, Господи, милост. Милост. Извинявай, брат Христо. Не, може да се. Това, като говорите, брат Отрогавърши, ми дойде този стих. Не участвайте безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. И аз си мисля за мене, ама ако Господ ми даде смелост, изповядвам го това нещо. Смелост да ми даде Господ. Иначе без сам. Така. Когато се молеше, изцели. Когато се молеше, демона на крипа да се махне. Просто тръпки е сега и тръпки отгоре-долу. Благодаря. Не ще говори. Молиш се за домове. И чувам това нещо. Благословение за България ще е нуждата от такива домове да бъде все по-малка. Какво не трябва? Благословение? Благословение за България ще е нуждата от такива домове да бъде все по-малка. Това е. Кои домове? Благословените? Не, тия домове, които са за душевно болни, са кати. Домовете, дето аз. Но ти каза, Господи, дай да има повече такива домове, обаче мен подава да викам сега, дали брат Петър няма да кажа, че го конфронтирам. Това чувам, това казвам. Не, така е, добре. Дай Боже да няма такива домове, ама... Дай Боже да няма такива хора, които да имат нужда от домове. Каза ми се. Ще бъде все по-малка, значи тя пак ще има, ама като са по-малка, да. Е благословение. Да. Като има бесновати хора и такива, които са пострадали по някакви причини, ясно е, че трябва да има домове. Защото народът събрали и предложиха да нямат. Да. Това беше по времето на Жорж Ганчев. И аз го чух, когато той стана. Вие имате ли ефрон? Лисичите заведения да се закрият и да им се помага на психично болните, нали да им се дават пенсии и нещо. А да живеят сред хората? Да, и да живеят сред хората. И Жорж Ганчев, това е единствено нещо, което съм одобрил аз в него. Всички други лъжи не му ги признавам. И стана и каза, имате ли акъл, другари ликвиве, господа депутати, вие с това предложение искате да направите България лудница. Да, точно така. София ще стане на лудница, викате. Ако ги пуснат от Корило, от това, какво става? Има хора, които...
които са психично, нали, натоварени. Могат да живеят. Ако има хора, които ето това е сега Димитър, дето се молим, тя Петка се обажда 3-4 пъти, молете се за него. Отидеше в един дом такъв, нека свещеник, той през цялото време без нея там бил дума, той е без това. И свещеник казал, не може, нали, тормози, той човек тормози други. Те са отишли там друго там. Славяно ли? Славяно. Славяно. Плевенско ли? И сега пак там хората му там ще дигнат ръце. И той човек не може, той трябва да бъде пред това такова заведение. Не може да го пустим, ето това е желанието да няма такива болници в България, защото в сравнение с другите държави на Европа ние сме на първо место по психични заболявания и при две трети от младежите вече имат психично отклонение. Официално признавам медицина. Казах това. Сестра Лора, любовта към света е вражда срещу Бога. Кой? Любовта към света е вражда за кого? За сестра Лора. Коя сестра? Не е та, не е та, някой е друга. Не знам. Коя? Не знам, каза, за някаква Лора се бълчи. Да си изчисти кръвта и... Лора! За кръвта и нещо говориш. Да се изчисти кръвта и... Не е Лора, бе. Лора! За Лора. Лора, де Лора, за Лора говори. А, за Лора. Коя Лора? Та е Лора, ето. Това чувам за сестра Лора. Любовта към света е вражда срещу Бога. Не го знам къде този стих, но знам, че го има. Е, Лора, толкова ли обичаш този свет? За тези домове, за изоставени хора, аз виждам една възрожденска къща с каменна зидария и бели стени с триъгълен покрив. Това виждам, голяма къща, добре устроена. Защото тези домове са в крайно ограничени, имат много малко хора могат да съберат. А и не стоят по цял ден хората. Те ги пускат през деня да ходят навън, защото трябва да почистват, да оправят и така. Да пием от живата вода, се молеше. Виждам един мъж, който е надигнал един сребрист котел да пие вода. Жаден. Да, жаден. За Валери, опериран от рак на панкреас. Виждам пожарна кола, камион, така да е. Която пожарна за гасене на пожари. Ама не е разпъната нещо, просто стои. На дежурство ли, кой не може. Депресията на Красимира се лекува с посещение в църквата. Това така отведнъж ми дойде, когато се молеше. За Деси виждам силно лаещ булдог. Бързане на ремъка, ма лае жестоко. За демона на грипа виждам един танк, който върви. Купола му се върти и е дигнал оръдието, но върви, но не стреля, само може би пази нещо от този сорт. Така е. Не означава, че трябва да го гоним това. Е би трябва. Демона на грип. Това от демонна грип да се молим и за го. Той вича си и той се препасонира. Той е штам, он е штам. Тама намерят лекарства, той се стане друг. Така, за освобождаване от духовете на шизофрения, за тези, които изреди там, да. Емилия и другите, Христина и другата, Христина и другата.
Виждам цъфнал божур. Какво значение има, но... Божур. Да. Ами само Бог. Бог може. Да, благоухание предполагам. Благоухание, да. Даде това благоухание. За лимит. Може би Господ иска да се молим с тия души. За лимит, да. Може по-зърно и да не може да има. За Димитър, който обладам, виждам пак тия анимационни герои, костенурките нинджа. Когато се молим да проявяваме повече любов към хората и към повече хора, ми дойде този, той е част от стих. Молете се за всички човеци. Да, като се моли би, тогава ще той иди любов. За Антуанет виждам една котва, голяма котва, като за голям кораб, и на нея виси тежка верига. Ама котвата е отделена от... Седи просто. Не, на земята е. За кораба. Ами да се... Помолим и да завършим. Господи, благодарим ти за тази вечер. Моля те и за Бойка, и за Лора, и за такива, които са в отеснението, и бъдеш бърз помощник, но също така да ги научиш да уповават на тебе, да те призовават, за да им бъдеш наистина бърз помощник. Моля ти да им бъдеш предна, задна и странична стража и да ги обадиш от Сатана, да ги обадиш от духа на този свят, да ги обадиш от духа на Антихриста, да ги обадиш от духа на лъже пророка, за да не ги подмахват тия светски духове и да ги отклоняват от пътя истината и живота. Смили си за всеки един от нас, разпусни ни Твоя мир. Нека Твоя мир и Твоята благодат да ни придружават, да ги занесем в домовете си и там в домовете ни да има мир и радост. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, амин, с домовете ни, алилуя, с децата ви, слава на Бога, с църквите ни, амин, и църквата на нашия Господ Исус Христос, България и в целия свят. Амин.